Здравейте, приятели! Днес до мен е една от вашите любими състезателки, към която зададохте въпросите си в нашия сайт. Това е Катерина Стратиева. Здравей, Кате! Здравей! Първият въпрос, който задаваме на всички наши гости в тази рубрика, понеже е началото на сезона, е: какви са плановете ти за 2011? Може би с този отговор ще разочарова малко моите фенове, но плановете ми са колкото се може повече навънка да карам. Навън, което включва кои шампионати? Както вече стана ясно, записах участие в Citroen Trophy в Румъния. Също така искам да отида в Чехия, в Ялта, в Русия. Просто набелязала съм си още 6 състезания от някои са от ИРЦ шампионата, другите са от Източноевропейска купа, но ще видим. Всичко зависи от финансите. С кой автомобил планираш да караш? Правила ли си подобрения по предишния? Не, все още съм с C2-ката. Имаше вариант да сменяме автомобила. Ходих зимата на тестове за новата DS-тройка, но от Citroen ме посъветваха, че на този момент не беше добър вариант. В момента я следа, на миля доста добри резултати показва този автомобил. Но за сега оставам с C2-та. Имаш ли някакви планове да включиш състезания от световния рали шампионат в графика си? С удоволствие, но не, защото както е ясно, няма никакви финанси. Но мисля, че и в един кръг от ИРЦ шампионата също много може да се види и да се изживеят положителни емоции. Разкажи ни как поддържаш форма и каква е рецептата за ентусиазма ти? Как поддържам форма? В момента изобщо не съм във форма. Мъча се от 2 седмици да влезна във форма. Гледам да хода доста пеша, да тичам, за да мога да събирам въздух. Освен това си тренирам ръцете, защото те са много важни. На фитнес и такива неща не хода. Колкото може повече да се почива и просто то като ти отвътре, ти постоянно имаш желание да постигнеш нещо. Понякога от интриги и недоразумения се убива това желание в мене, но хубаво, че до 1 седмица се връща от начало. Трудно ли е да си жена в автомобилния спорт? Мисля, че да. Зависи какво искаш да постигнеш. Ако просто искаш да се возиш и да си като жена там, може би ще ти е по-лесно, но определено първите ми години ми бяха много трудни, постоянни тренировки. Не мога да кажа, че сега е по-лесно, защото вече изискванията към мен са много по-големи, но много лишение изисква. Но пък не съжалявам. Рали спорта ли е най-високата стълбичка в теб при моторните спортове? Другите дисциплини, какво отношение имаш към тях? Нито една дисциплина не е за подценяване, навсякъде има емоция. Пробвах даже и в офроуда. За съжаление беше в дамски кръг, но и там много ми харесва. Много колеги смятат, че ралито е всичко и не зачитат другите дисциплини. Планински шампионат много ми харесва. Пистата е хубаво, но не в България, защото тези неща, които ги правят постоянно да се удрят, не ги намирам за нормални по този начин да се решава борбата. Според мен всеки трябва да си кара нормално и чрез каране да се получава резултата, не чрез правене на мръсотия на другия и отпадане. Кое беше най-добре организираното състезание в България през изминалия сезон според теб? Мисля, че Рали Сливен. Да. Кой шампионат ти харесва повече, български или румънски и защо? Трудно ми е да го кажа, но в момента румънския. Може би защото сега тепърва прохождам там и още не съм видяла тяхните мръсоти, но като цяло има много повече участници, много добра организация, за всичко е помислено. Не се гледа как да се спести от парите и примерно с тези пари някои хора да отидат да се наядат и да се напият. Просто всичко се дава за състезанието. Организацията, супер специалния етап вечерта, публиката, много по-различно е. Сме толкова близко един до друг, даже и имам чувството, че понякога и в Сърбия е по-добре организирано, отколкото при нас. Един читателски въпрос е за твоето отношение към уличните гонки в България. Зависи как се правят. Ако са на обезопасено място, съм съгласна. И определено хората трябва да знаят какво правят, но има и хора, които е чиста комплексарщина и стават много бели и това не го приемам. Друг любопитен въпрос е: коя е най-мощната кола, която си карала до сега? Не знам. Няма такава. В смисъл... Не знам.
Не знам, не мога да отговоря. Нямам нещо, което толкова... Не съм карала толкова мощни автомобили, нещо, което много да ме е впечатлило. Един наш читател сподели, че от някъде е намерил информация, че любимата ти кола е Citroen DS3. Планираш ли някога да преминеш към такъв автомобил? Ами аз, както в началото казах, ходихме на тези тестове за DS3, но мисля, че вече не. По-скоро, ако се развият добре нещата и до година има възможност, бих пробвала с някой супер. Благодаря ти за това интервю. Това беше всичко от нас.